вторичните полицейски спираха автомобилите, които се движеха в факултета. Бяха затворени всички изходи и входове на квартала. В 7 часа на един от адресите бяха открити списъци с имена на хора и копия от лични карти. В двора на имота полицаите намериха и автомобил на охранителна фирма. Собственикът запази мълчание. Откъде имаш тези списъци и лични карти? И лични карти. Откъде си? За коя партия спокоиш? За коя партия купуваш гласове? На друга улица, в имот на лихвари, полицаите намериха списъци с имена и тетрадки. Беше взети един телефон. Открити бяха и пари. Откъде имате тези списъци? По почетелите. Откъде имате тези списъци? Откъде имате списъци? За коя партия?